Здравейте, аз съм Натали Винсент. От много години съм журналист и репортер. Така че, когато продуцентите ме помолиха да отразя история за продукт за отслабване, наречен Нидора, си помислих, това звучи твърде добре, за да е истина. Може да сте чели за Нидора в New York Times и Time Magazine, или да сте гледали за него по Dateline NBC. Напоследък, Нидора се радва на голямо медийно внимание, заради забележително 6-месечно клинично изследване, в което 1000 мъже и жени успяват да свалят средно 15 кг. И тук идва наистина впечатляващата част. Те са успели без хапчета и медикаменти и без да променят хранителните си навици или да започват програми за упражнения. Звучи твърде хубаво, за да е истина, нали? Да, и аз така помислих, докато сама не опитах Нидора. Това е едно от онези неща, които трябва да пробваш, за да разбереш колко е лесно всъщност да отслабнеш. Нидора се състои от контейнер с две отделения – сладко и солено. Страната, отбелязана с солен, е за храни, които обикновено поръсвате с сол и пипер – месо, паста, зеленчуци и чипс. Другата страна е маркирана с сладко и е за всички сладки храни, като плодове, десерти, сладолед. Думите сладко и солено не означават, че продукта съдържа сол или захар, или че ще придаде солен или сладък вкус на храната. Това са видовете храни, които ще поръсвате с продукта. Всъщност, Нидора не промени вкуса на храната, така че дори няма да разберете, че е там. Просто поръсвате храната си и магията се случва. Стотици хиляди хора казаха да. И знаете ли какво? Те свалиха стотици хиляди килограми. Погледнете тези снимки, преди и след. Това са хора, успели да отслабнат с Нидора. Погледнете ги! Те са почти неразпознаваеми от снимките им преди. Нидора помогна на тях. Ще помогне и на вас. Удовлетворението е гарантирано. Побързайте, количеството е ограничено. Поръчайте Нидора сега на www.nidora.com.